Котка. Как се казва? Котка. Мими. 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 Много е хубава. Но не влезе в двората. Къде е малкото и котенце? Там влезе в древнието. Маци, писи, писи. Маци, писи. Завря се само тук. Къде си скри, бе? Баймунче. А това са ти кокошките. Колко кокошки имаш? 40. 40 кокошки! Майко! И ги храниш с марулята. Мале. Браво. Поне дават ли яйца? Браво. Супер, обозяваме тук. Не. Няма нужда да ми даваш яйца. Аз само си разглеждам. Ма много хубава градина и много... Ягодки имаш тук? Браво. Супер. И много хубави цветяци си насадил. Браво. Ето я салатата, марулята на дядо Иван, дето я дава на кокошките. Ма толкова е вкусна.